И така, тук можете да се абонирате за получаване на известия, когато Маркетинг Муза добави нови продукти. Съветвам ви да го направите, за да сте винаги в крак с новите неща, които публикувам. И сега, ето това, така изглежда магазина. Това всъщност така изглежда, когато аз го разглеждам и когато всъщност администратора на тази страница го разглежда. А вие го виждате последният начин. Преглед като посетител на страницата и вие виждате ето това, ето този магазин. Искам сега да си помислите, искате ли да имате такъв магазин на вашата страница и би ли ви помогнал той да продавате своите продукти? Най-вероятно отговора е да, щом като гледате това видео, и нека започваме с нашия видеокурс. Какво трябва да направите? Първият въпрос, който получих в въпросите на имейл, получих, че при вас няма такъв раздел магазин. Такъв раздел магазин лесно се добавя. Аз, както виждате, съм го добавила, а вие може да го добавите, като отидете в настройките на вашата страница. Тук превключвам обратно към своя изглед, към изгледа като администратор на страницата. Отивам в настройки. Както забелязахте, когато не виждате страницата като администратор, този администраторския панел се скрива, тези настройки и помощ ги няма. Но когато аз съм администратор или вие сте администратори на вашите страници, може да си излезете в настройки и да натиснете в лявата колона с раздели, да натиснете редактиране на страница. При редактиране на страница можете да видите разделите и кои са включените раздели, които аз съм включила. Аз съм включила абсолютно всички раздели и затова този таб добави раздел при мен е блед и не мога да го натисна и не мога да го добавя. При вас, ако имате не включени такива табове, те стоят готови за включване, но не са включени, вие може да натиснете този бутон Add Tab, т.е. добави раздел, и оттам да натиснете добави на магазин, да кажете добави магазин. И тогава той ще ви бъде добавен в разделите и ще видим в лявата лента на Facebook. Ако не знаете как можете да си размествате реда на тези раздели, това е лесно. Натискате, например, на магазин и го влачите нагоре, като, например, искате да го сложите на доста по-нагоре в тази лента с раздели. Мисля, че няма нужда даже да се потвърждава редактирането, редакцията е направена и можем да видим какво се е случило след като съм редактирала. Магазин трябва да се е показал доста по-нависоко. Презареждам доста по-нависоко магазина, да, след информация е дошъл. Така видяхте как можете да си пренареждате тези раздели.